Днес сме в двора на кирилицата в град Плиска. Първо влизаме в външния двор. Тук се извисяват огромни каменни букви. Те не са подредени по азбучен ред, а образуват скрити думи. Ако се вгледаш внимателно, може да ги откриеш. Всяка буква, освен себе си, има и украшения. Тайни знаци, които разкриват нейното значение. След това влизаме в вътрешната галерия. Тук буквите са изработени от дърво. На стените може да видим и глаголицата, най-старата българска азбука. Всяка буква в глаголицата носи скрит смисъл. Могат да се видят и восъчни фигури на Климент, Наум и Ангелари, които са ученици на Кирил и Методий. Те донесли глаголицата, която по-късно станала основа на кирилицата. В стените и самите букви могат да се открият тайни думи и послания. Могат да се видят восъчни фигури на български владетели. Изглеждат толкова истински, че дълго време ги гледах, за да видя дали няма да бръдна. Навън в алеята са подредени паметници на български и световни автори, които са писали на кирилица.